Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Светлин Димитров и днес ще ви покажа моето... Днес ще продължа моето оцеляване. Както ви казах, в миналите епизоди намерих изоставена мина и тя се разделя. Трябва да намеря честове, където има... Абе, аз да не обикалям, където има тиква. Трябва ми много тиква. Ето, тук където се бях избрал пътя да продължа, но... Аз откъде бях избирал? А, да, ето е тук. Тук... То пък и тук ли няма, бе? Ако ли тук има задръстен път, аз видях един друг резервен изход, където ще ме введе до нова мина. Супер делено е, така си купам. И така влиза в някаква нова част. Или, я чакай. Право надолу. Хм. Но странно е. Тук пък какво съм правил? Опа. Това не трябва да го чупя. Или освен едно друго нещо да направя, от спаунера. От тук изкачването, взима пробголта и тогава ще го направя. Да продължа тия пайжените. Оле-ле, сега тук меча ми ще замени. Ма то пак ти как гледам няма нищо. Ай, стига бе. Тук ли? Няма как. Някъде е толкова малко и само един спаунер да има. Това е някаква простотия. И аз знам къде има. А! Ти пък за... Тус пък камък да съм го сложил тук. О! О! Проведем за някакъв паяк. Ей така. Оп. Тук ще ми бъде изкачването. О, айрана. Еко си играе, да, взима аз айрана. Той толкова ценен. Че нямам думи. Остата без думи. Ето на диаманти, ако намеря, ще направя един диамантен меч, ще пусна на нормално, ще затворя този спаунер и от тук ще си вземем експито. Тук има айран, тук в останалите мини пък адски много айран има. Няма досав едно оцеляване, където да съм намерил изоставена мина, да не съм намерил по 2 стака айран. Честно ви казвам. Минимум 2 стака. О, ес! Така, моля са. Шит! Кари, стига, бе! Седло. Типа, за ко съм го взел изобщо? Той също. Той ще ми трябва, той няма ми трябва, той също няма ми трябва, той също няма ми трябва. Той може да ми трябваше, ама аре. Той също имам с такива, доста такива. Вземам си новите неща. Кокаво зърно намерих. Джунгово дърво ми трябва само. Ех, как може, бе? Всъщност, не трябваше да го фъл... Какво може тук? Както и да е, я да ето тук не трябваше да фърлям... Къде беше? А, да, ето го. Не трябваше да фърлям клечките. Тук имаше едни клечки. Аре, то всичко се избори. Добре, както и да е, едно нещо ще оставя.
Изчакайте, имам... изчакайте, сега идвам. Тук съм, свърших си работата. Сега продължаваме. Какво? Тук селените са били тук. Тук селените май са били тук. Чест. Айде, чест. Те тук кръстопъти, дето. О, не знам как се прибера. Да, наистина, просто не знам как се прибера. Но, дошъл съм тук, поне. По някакъв сложен начин. Да! Ох, че ме стреснато и чудо. Чуваме чуесите. Аре, бе! Тук се няма чест. 100 стикви. Ай, какво? Най-сега не превидявам се. Тук съм се объркал. Тук съм бил. О, лазур. Гледайте, там съм бил. Много странно. Сега ще направя нещо много лудо, но първо да се взема лазурita. Че нямам никакъв лазурит, както видяхте. Не съм намирал в моето оцеляване лазурити. Само едно ми стана. 20, супер. Да обера този айрон долу. О, не знам как ще изляза от тук. Освен да купам нагоре, но те пък ще загубя къщата. Тъй, че малко вероятно е да се загубя. Така. След като... Тирах. Ало? Така, добре. Продължавам. Нещо за прекъсването... гости, много ме лазят по нервите просто. Тие са, аз тук ли съм? О, Г! Ма се върнах. Да, ще по-добре. Не, махай се. Да попажена. Дяди, прибирам се в къщата, пак ще да тук, но искам пак да се прибера. Модерното приспособление. Така. Оп, тук да внимавам. Само дето аз къса бях. Аз май с мината бях дошъл тук. Или... Как бях дошъл тук, бе? Че по този начин се върна. О, боже... Забравих как бях дошъл тук. Мамка му. Ето е водата. Лавата. Да. О, боже си, към край с мене, бе. Успях. Но не си постигнах целта. Жалост. Но пък намерих хляб. Който не ми трябва изобщо. И не знам също се хваля, че съм го намерил. И ето ме отново дома. И си обера тръстиката и приключвам този епизод. Сега и качвам. Така. Охо,
този селянин доста шумен към с него. Само един път за сега. $52. Леле. Достичка намерих. И това беше от мен. Аз бях Светлин Димитров. Това беше част от моето развитие. С другия път ще продължим отново.